Кажи. Какво става, колега? Пиян ли беше, да ги пишеш тия съобщения? Не, аз ти виждам на лайфа и въобще не съм пиян. Аре, ти не ми гледаш Да. видеото на сина ти? Да, гледам на сина ми как излагат всички. Ти се чувства, Да. ти се срамуваш от сина си. Как? Срамуваш се от сина си? Не само аз, и брати, и племеники, и всички. Вас бе срам. Ама ти видял ли се някой път на видео, какво правиш, ще викаш на мене? Аз ли? Да. Такова хубаво кино, направо наречем Ал Пачино. Какво кино, всичко, което е забранено да се прави, ти го показваш на видео. Добре, ти Да. да разбрали, че ние не сме обикновени хора. А кой е обикновен? Да. Добре, искаш ли да разкажа аз за твоето кино? Какво е моето кино? Никакво. Моето кино, аз съм. Не. Пил алкохол. Не. Сега, слушай сега. Ти не да пи алкохол. Ти изпи алкохола в България. Какво? Ти изпи всички алкохол в България и Австрия, примерно. Пак ти какво направи? Аз поне не се показвах никъде, пък ти се показваш навсякъде. Чакай, то нямаше Да, тогава такива устройства. Знаехме какъв алкохолик си го знаехме само аз, ти, Да, знаеш брат го ми ти. Аз съм и спирал твоите с... вери от андерграунда, знаеха, че примерно като съм... Да, андерграунд, аз съм спирал с месеци и съм почвал да тренирам, съм стигал до 160 да дигам, пък ти само с химии. Химии? Това е прав. Искаш стероиди, Ти не тренираш ти само с химии. Искаш стероиди, тейле. Това ли искаш? Аз сега нища. Не. Не, сега ще дойдеш да оцеля. Аз идвам с предзовката, аз съм доктор Колев. Ти, Да. не, Доктор ти Колев. си се лашнал в главата и се превърнал в един старец. Аз идвам да те върна в живота в 90. Кой е старец? Не знам, аз или ти. Сега идвам да те оцеля с тестостерон. Да. На 20 км съм, колега. Добре. И идвам да те Ай. обода. Ти не си изследва Да, простата да ти алармира и ще ли видиш дойш. Да, Сега да, идвам и почва да ти става хуя като на 15 годишен. Да, ще има тези глупости. Не. Идвам, ще ти... Ама не бе, това за мен е нормално, ама за тебе не е нормално, че говориш глупости. Идвам да те подгоня с Да. иглата. С иглата. Да. Аз съм с иглата. Да. С принцовката е в ръцете ми. Идвам. Да. Не. Цял живот с прицовки. Не ме занимавай с тези Ти работи. не си взимал стероиди цял живот, сега ще разбереш какво е нашата стока. Никога не съм взимал и няма да взимам, защото Сега това е ще вземеш, изкуствена работа. сега на 60 години взимаш химикала. и Кой разправяш млад човек на стероиди? Аз за времето тренирах без стероиди и бях много по-силен от другите. Не бе, имаше такова, имаше 50 ръка, когато гледахме Универсален войник. Защо ми се... Ама гледах 50 ръка, обаче без стероиди, пак ти с стероиди ще направиш 50 ръка, няма да стане твоята Не, работа. ти ма побърка. Защо гледахме Универсален войник и се ми се караш да им те питам какво става във филма? Аз бях 7 годишен. Бях на 7 години. Защо ме изрязваш и ме викаш, ще спота някак не ме занимай? Как може да обиждаш сина си? Това са елементарни работи, примерно не съм си говорил. Какви елементарни работи? Какви елементарни работи? Елементарни. Обиди. И отново ти вика ямбулите едно време за пари и цял живот аз не съм се решавал. Кога си ме лишавал, бе? Кога си ме лишавал, ти изпиваш парите и черпиш хората? Аз като кой е изпивал парите? Парите като бяха в тайни на секцията. Бяха, имаше На кеш. секцията. Не, имаше кеш, но аз знаеш, че на 15 години... Ама имаше кеш и много те разглезах и затова искам това държа сега. Какво ме Имаш разглези, 4 бе? години. Какво си ме разглезал? Имаш 4 години стаж. Слушай, ти някога купувал ли си ми кола? Слушай, ще се скараме. Ти някога купувал ли си ми кола? Спомняш ли си такъв случай? Примерно, на сина си. Колкото ти купи на някой кола. Чакай! Ама апартамент Кола ли ти го искаш? оставих, нали? Кола ли искаш? Кой ми остави половината пари ги платих? Аз няма са преше. А колко половина 30 Няма да плати лъжиш. другото от мене? Пилота си е 45 евра дага. Айде стига с 30 Не хиляди, да това лъжиш, пари ще са за тебе. изкарам. Нищо не е, това са трохи. Искаш апартамент ли? Подарявам ти го. Ти Апартамент. сега трябва да влезеш в тихото, да наведеш главата и да погледнеш никой. И пак Аз- се премине. Не, слушай, И сега какво? искам да влезем двамата в психото и ще обикаляме по коридорите. Баща и син, ще ти го кажа като мъж на мъж. Аз съм Аймрак Стораро, ти си Тони.
Да, цял живот се при мен и после го осъзнаваш. Слушай ли Да. сега, идвам да се друсам и двамата. Спомняш ли си как се удари, Да, като да, бяхме да, на да. каскада с Теодора? Не, чакай. Сега ще изгостирам в андерграунда. Спомняш ли си, като наредих 2 колумбийски линии и беше пиян на каскада в Слънчев бряг с Теодора? Това го помня много добре. Това Да. беше единствен случай до сега. Единичен случай. Спомняш ли си как беше пиян? Беше единичен случай, единичен. Спомняш ли си как викаш, кой е аз ли бе? Най-голямата черта ще взема. Спомняш ли? Ама ти какво направи после вечерта с това? Ред Вула, стоиш на вратата и пазваш. Аз И Теодора вика, той ще ме чака вика. нападат. Във възглавницата в кълъвката имаше 3 Ред Була и седях на вратата и чаках да ги запукам. И той седи и гледа, вика, какво прави? запукаш, И да тя си вика седи, Теодора, запукаш. и тя вика Теодора, той си е така, не го гледай и той и са друса. Не викаше, да. Ама тя беше превъртяла, не беше лошо момиче, просто превъртя. Ами те покрай тебе всички превъртат, бе. Няма как. Не бе, папа, Монпер, не е така. Теодора превъртя, защото... Не, Мартин Стрелеца ми даде китайски материал, тя го намери в хладилника Слънчев бряг, издрусала материала, докато маняма и гледаме реве на терасата. Аз бях в спато, шибах някакви рускини, тя реве като някой пекинес на терасата. Връщам се, скача на бой. Тя скача на бой, пистолета е там, иска да ме вържат пак. Тя не Ти ако не е то тръбна бол, абсолютно никой предаване. Няма да имам никакво предаване ли? Спирам стероидите сега. гледаш. Сега ще подаря всички стероиди на теб, ще дойдеш, ще оставя кеш пари. Трябва ли ти? За кого ще харчиш, като нямаш тестостерон? Ти си вече дартак, даже нямаш настроение да си изхарчиш парите. А и ти си дартак, аз съм дартак, бе, и ти си дартак вече. Не, аз съм брат Пит от филма Троя. Не. А къв брат Пит вече си дартак, значи от нея Как, бе? с шапките, дето обикалят града ще бъдеш, Не. с капитанска шапка и си говориш сам и всички ще обикалят там. Мамка му, ти си станал прекалено забавен, докато ма нямаше. Да, аз съм ги виждал такива с капитанска шапка и целият град и вика крещи и никой не му обръща внимание. Ти си поне вече 80% се го снимал това нещо. Толкова. Спомняш ли си, като беше в психото и като ти пях една песен, Теодора? Ама аз съм фял някъде, ма заради тебе съм фял, а не заради някой друг. Не, ти бе, аз като бях в психото, ти не си влел никъде. Да. Аз като бях в психото, спомняш ли си, като ти пях една песен? Теодора. Помня, един пееше до тебе там. Като тебе няма втора и ти се чудиш сега. Да, помня и то са до тебе пееш, аз това съм разпълнен на радостта. И да се смееш ли, да плачеш ли, сина ти е вързан принудително, обаче на него му е готино. Спомняш ли си? Ама дама сина ми като излее оттам, после какво става с него, защото ти сега не спираш да взимаш тръгна. Да, обичам стероиди. После ще ми се изключи звука, ще изпадна в хибернация, зимата ще гледа филми, лятото ще ги играя. Ама не, ти го взимаш, защото осъзнаеш, че какво правиш, ти ще стеш от всякъде да се показваш пред хората. Не, понякога съм в андерграунда и плувам тихо, понякога. Ама ти го знаеш, това е нещо по-добре Аз от го мен, знам. ма Въпросът е, че сега не мога да разбереш, защото съм на бол. Чакай, текнало ми е киното, нека да не спира. Въпросът е следния, какво искаш да ти донеса, да дойда да ти изкопая градината ли? Имаш ли енергия да си изореш градината? Не, това нещо да правиш, сега имам работа, толкова късно се чим. А искаш ли примерно да ти докарам една плоча материал Michael Kors, да те изшия с... Не, неща. Неща. Няма да се друсаш. Не. Пробвай, вземи повече от една-две линии, ще виж как Да, се той вижда. зато и брат ти той е потресен от тебе, като горе ония гледам. Диди е потресен от мен. Какво иска той? Само да седи и да играе мачо и да се бие през челото майка им да е ба. Да, иска да купува апартаменти, да се прави състоянието, да се гледа. Да, той си ще справи хасиендата, аз искам само да харча и да храча. Да, ти искаш само себе си да гледаш. Аз много време карах тихо и когнито, сега преди 40... Знаеш колко време? 4 години стаж имаш? 4 години имам патрулиране с камион. Ти знаеш ли аз обаче каква стока карах? Ти нямаш представа какъв товар... Да, пък хората имат по... Или вече имат по 20 години стаж. Ама те имат 20 години стаж да се го наврат в газа. Аз имам малко стаж. Ти знаеш какво си правил и тези 20 години? Че стрякал с пръст само и искаш да имаш първи. Добре, какъв е проблема? Аз затова се запазих такъв млад, много хубавто и момче. А кой се запази, ти ако са виж старини моите познания? Бая хубав ма произведе, татко. Много благодаря. Така хубав, взимай тестостерони, взимай пилнои. И ще видиш колко се запазиш. Още си давам не повече от една 70. Даш ми една седмица, сега почна с залозите ти. Чакай, колега, дете, ние сме роднини, какво правиш, бе? Не, аз не го искам това, но знам, че още по-лошо ще става, ако продължаваш с това. С примна болни. Чакай, сега, ти не знаеш, ама аз съм 50 Cent.
Разбираш ли? Аз знам къде си в момента. Къде е? Сега си на 5-я етаж, чак и си за болница. Добре, предния път защо ме предаде на полицията и седиш и ми помагаш? За да вкарам в болница, то прави то цели, че после пак те вкара в болница. Ясно, ама защо ми помагаш? Когато ти ги докарваш... Ами аз съм искал да ти помогна, а не да те Ама предам. не, ти ма... Ама те полицаите бяха такива тогава. Какви бяха полицаите? Нищо не правиха, такива бяха. Ама защо ти ги водиш, полицай след 7 месеца вика, кажи му на баща, че е бах ти кавала. Той навика да го приберем, ние отиваме отзади, гледаме, той му помага да избяга. Добре, ти... Ами те как да прибираха? Те стоят отзади и стоят скрити на място и никой не идваше. Те ги страх да дойдат, те не знаят дали излезат. Ами да, и ти ма видя, аз те качих, какво има. Ма спомняш си как се изнерви, искаш да ме изфърлиш на Сливен. Едва ме издържа. Да не тирсаха, че по едно време. Качих се в един камион, към какво става колега, целия в Кравишки, лайна от 5 километра. И това нашия път се разправя на видео от някъде. Ма не, слушай, защото нотариуса идва да ме взима, викам колега на 5 километър съм. И той вика, да, ама има 7 патрулки, аз не мога да занимавам, имам изпит в София, вика, оправи се сам маняк. Сам се обаташ, сам се оправи, викам, добре. Долазих едни трактори, комбайни на хората по покривите като Спайдермен. Стояние излез на мегафона, стояние в газа. Мен ми се и бе циганката, направо искам да й разбия лилавата путка в Сливен, ринг. И отидах до Сливен, тая ми сипа някаква ракия и това беше. Да. Слушай, аз идвам, тестостерона е много хубаво нещо, сега ще те оцеля, за първи път ще го усетиш. След третия ден ще станеш като Изкалибур. Всяка сутрин не знам какво ще прави твоята съпруга. Ти на лайф пак. На лайф съм, всичкият този разговор ще остане завинаги вътре в интернет, да знаеш. Не да, тъпо ще разберат всякъде. Не, те и те разбраха и теб колко си лек точно ти. Здравей, колега. Отивам в градината, оставих градината, сега ще жида. Слушай, уредил съм в Израел, ще сменя черния дропс на 2-годишно пакистанче, почвай да пиеш наново. Казвам ти го да го знаеш. Това значи, че го чувам още и къде беше психото преди 10 години. От хотел Еди 2012 ти го обещах, сега ще се изпълни. Да, тогава ми говори, че колко години миналото тогава, като го смениш. Поръчвам ти черен дроп, спокойно. Няма да убиват бебето, то просто... Айде си отивам да оставих градината, да оставих водата, да ни прилее. Декларация за даряване на органи. Имаш нов черен дроп. Това е подарък. Айде, чао. Давай. Айде, чао.